Неделя. Много добре, Така? значи ще гледаме Неделчо Михайлов в гласът на вашия град Поемсад. Браво, бе, Васити, ме, Не мога да повярвам. Виж какъв хубав преход направи. Неделя, Неделчо Михайлов. Седни по-стопа. Седни по-стопа. Няма в ефир да се оправят я. Седни по-стопа. Неделчо Михайлов да се оправя в МСАД. А ние ще видим как се оправят в Игра за милиони по TV7. Търсеният митрополит в последствие става български патриарх. Преди патриарх Максим. Рачко, има проблем. Някой спи на работното си място, виж. Видях, сменя се веднага. Отвори свитъка с сумата от 4000 лева. Както се казва, няма човек, няма проблем. Ей, Василев, значи големи майстори на смените са в Игра за милиони. А, какво ще кажеш? Без да се усетим, така смениха човека. И правилно. Щом спи на работното си място, как няма го сменя? Абе, Рачко, това го кажи на управляващите. Сред тях има много за смяна, ама няма кой те чуе. Тогава ще кажа на Фънки. На Фънки ще му кажа. Той не цепи басма на никой. Сега е момента. В тази сутрин по BTV върви темата за или против Фънки. Аз съм за.